В началото бе словото, а последните ни думи са винаги поезия, защото идват от сърцето и изтриват цялото време на смъртта. Коледата след края на света е невъзможна с нова асоциална поезия. И книгата на Гинес на Панаира на НДК, посланникът на изчезващи видове на звездата на смъртта от Междузвездни войни, поетът с китара и без китара, Госплакатна Лепа Брена, четяща Елият в спалнята, преподавателят Тунибит, доктор Петър Канев. Заповядай на сцената. Добър вечер. Казаха ми организаторите да си подготвя най-силните неща, но тъй като не знам кои са, си подбрах тези, които най-много си харесват. Значи имам възможност да ви ги споделя. Гара метал. За една нощ съм устарял много. Гледам образа си зад огледалото. Косите ми уж изглеждат черни, но целият съм сребърен. КГБ. Сърцето на злото винаги е бяло, сърцето на доброто винаги е черно. Никой не е виновен, на всички са. Злото е име на прост вирус в ДНК-то ни. Разбира се, че е заразно, по рождение. В метрото всички са с очички на Путин. Ако се изкашлят мен, до вечера ще вдигна температура. Ще се събудя наемен убиец на дечица и жени. С малките си очички Путин ме гледа от огледалото. Черешката на Шрьодингер. Ако разберем къде остана детството, детето няма да го има там. Ако не знаеш къде е, то е още там. От толкова много обичане любовта ми се превърна в рана. Черешо валена. Ако я докосна, така боли, че ще ме убие. Ако не я докосна, сърцето ми е празно. Сърцето ми е черната кутия. Ако я отворя, любовта ми ще умре. Ако не я отворя, ще знам ли, че я има. Дали ще чувствам, че още жива. Ще я открият чак когато експлодирам, забит световния търговски център. Тогава тя ще им разкаже как двигателя ми са влезли патици от Кътсън Ривър и че арабски тероризъм не е съществувал никога, а през септември просто съм завил, за да не убия патетата и майка им и баща им, които се обичат и ги гледат и са си верни винаги за винаги. Не, тероризъм не е съществувал от друг вид, освен един, лъженцата на лилипутите. Ех, любов, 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 ти не си ми като жълта тиква, ти си костилката, която е черешка. Любов, която идва само когато си отива. Любов, която се появява само когато изчезнем. И проста любов, скута ми в мъркането на котката Мелари, която не яде череши. Да си весела Коледа. 100 години любов. Само с теб никога не позирам. Никога не играя роли, само с теб. Прозрачен съм само с теб, само за теб. Мисля си, че ти казвам всичко, затова и не ти казвам нищо. Мислим, че знаем всичко, че се познаваме, затова и не знаем нищо и не се познаваме. Обичаме се, защото не се познаваме. Защото в прозрачността си сме непроницаеми, в откритостта си скрити, предвидимостта фалшиви, истински само когато забравим. Нравственост. Нравите ми мръсни, диви и нескопосани, маймунски от гората. Така и не се научиха да държат вилица. Не подлежат на възпитание. Останаха си от гората завинаги, честни, като рис. Петю на моята Петя. Чувствата ми са изчезнали като рис. Казват, че са ги видели да се връщат само северо-западна България. Снимали са ги на Дивгород край Трън. Обезболени са от транквиланти в моя есенен февруарски студен Бургас. До каменната мама носорог, накрая на мократа ми морска градина, пробясат последни капки искри звезди, мокри, мокри светулки, гаснат и заспиват в ярко-червена скарида в чинията помежду ни, във ваната, в която разливаме червеното вино за спомен.
и никога, никога повече няма да вземем вана заедно. Червена от раните прорез по вените, кръвта и стръпването, защо да спрат, защо е нужно да възкръсва пролетта ми преди помена ми. Надежда, надежда, влакът трака и заглъхва бяло от сивото. В кафенето под кулата на гарата, в градинката пред автогарата. Чувствата в 5 сутринта са успокоени като успокоително. Жужжат като комари, чукат като чукалчета. Точно преди изгрева изгряват, огряват пристанището. Стигат до бункера паметник на удавници в центъра на мократа морска градина. Вятърът чипва косата в полета на късен гларус, а той изграква с бабешки смях. Само морето за дъждовния плащ на Бургас разбира защо съм жив и защо не съм жив. Само черният корморан на ръждясалия мостик в Созопол разбира защо се самоубих и защо не се самоубих вечно на 17. Морето е истина, ръката ти съществува, останалото е бяла тишина. Бандеролът на човека. За да ме има наистина, трябва да ме няма наистина. Всеки си има цена, но си има и граници, след която не я плаща. Всеки може да се купи, но никога не може да продаде това, което не е негово. Ние не сме свои, а там, откъдето сме, бар-кодове не съществуват. Там горе има само барове и много вина, без бандерол. Само любовта ми съществува и да убиете, пак няма да я умратвите. Телели съм или патка. Нямам вече телефон с богом мрежи. Аз имам само една мрежа на рибар и сега ще пусна всички риби и делфини обратно в моредата, живи. Детето в мене сираче до фурната, чупи се дървената лопата, хлябът прегаря, но още топли под езика ми кората от 1979. Балканчето ме чака отпред, но още не си тръгвам. Гледам за читанда бавно сияя, праха брашно все още броди еднорог. Златни години, любовта е алхимик, превръща всичко мръсно в чисто. Благодаря.